резултати и принос в развитието на читалищната дейност награждава многогодишния ръководител, който повече от 21 години работи с децата от ЮПА, госпожа Мариана Каралъкова. С почетна грамота 145 години образцово народно читалище Христо Ботев се награждават Юлия Илиян Сиракова, Русица Никола Черневи, Снежана Симеонова, Татяна Симеонова, Сейка Василева, Никола Марковски, Мариана Йосифова, Златина Озунова, Кристина Енгерова, Костадин Вилчев, Розета Субашиева, Маргарит Маргаритов, Мария Кисела, Русица Койчева, Георги Падешев, Иван Дурев, Васил Маргаритов, Милка Росинова, Каролина Росинова, Стоян Бушков, Костадин Стефанов Илчев, Калин Кинтов, Атанас Кинтов, Благой Янковски, Атанас Паненски, Атанас Удров, доктор Тодор Белтеков, Фидан Меров, Иляна Пичурова, Анна Парушева, Ангелина Киричева, Борис Солунски, Живка Тодорова, Петър Чулаков, Димитър Петков, Лиляна Апостолова, Васил Пичуров. Всички те се награждават за постигнати високи художествени и творчески резултати, за принос в творческата дейност. Грамотите ще бъдат връчени от членове на настоятелството после при излизане в фоайето на читалище. Имаме традиция всички, които завършват средното си образование, да бъдат наградени с предметни и морални награди. С предметна награда за постигната високи художествени постижения се награждава Деница Велинова Тарашева. Людмила Илянова Радилова. Алекс Нумов Димитров. На всички тях им пожелавам изключително големи бъдещи успехи и никога да не забравят читалище Христо Ботев. Благодаря ви за вниманието. Времето ще останат само добрите спомени, емоциите и вълнението преди големите изяви. А успехите ще ви правят горди. Вие поемате своя път в живота, но не забравяйте ансамбъла. Неговата магия е родена с обич, всеотдайност и професионализъм. И помнете, красотата и величието на Родопа планина се измерва с обаянието на родопската песен и с вашия талант. Можем да ви кажем едно голямо благодаря. И още веднъж ще искам да аплодирате Алекс Димитров Гайдар, Даниел Челимвиров Гайдар, Деница Тарашева, певица, и Людмила Варадилова, певица. Искам да отправим едно огромно благодаря за годините търпение, внимание и любов, които ни дадохте. Дължим ви много за успехите си, които постигнахме благодарение на вас. Обичаме ви!
Благодаря ви, скъпи момичета, благодаря ви, скъпи участници в днешния концерт. Много успехи имате. Винаги едната слава към работите, песен навсякъде, където ви се намирате. И винаги се спомняте за годините, които сте изкарали в едно от най-хубавите заведения и учебно е било. Помнете винаги, че песента ще бъде с вас и нашата работа. Благодаря. Приемете извинението на семейство Сиракови за невъзможността да присъстват на днешния концерт. Ежегодните награди за изявени изпълнители ще бъдат връчени още в понеделник. Техните отличили се, които ще бъдат наградени, са Даниел Чилингиров Гайдар, Алекс Димитров Гайдар, Людмила Вардилова певица и Русица Коджебашева танцорка. Поздравителни адреси: господин Николай Мелемов, кмет на община Смолян, Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий, 101-ви Алпийски батальон. Цветя се поднасят от господин Николай Мелемов, кмет на община Смолян, Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий, семейството на Васил Симеонов, клуб на учителите ветерани госпожа Рашева и госпожа Савиева и семейство Юлия и Росен Биличкови, бивши възпитаници на детския ансамбъл. Уважаеми дами и господа, каним ви на юбилейния тържествен концерт, посветен на 145 години образцово народно читалище Христо Ботев 1871. На 16 юни 2016 година от 18 часа тук в зала 1 с участието на всички състави в читалището. Родопа, Родопа, песента на Орфей, ти подлиташ далечна и се усещам чрез теб прероден. Толкова женствена, свята и вечна, и огън, и жива вода си за мен. Родопа.